един час мога да излизам, един час мога да снимаш. Там ще прекърчиш. Ей, града. Да, го снимаха ми, да. Умисли само, че ме дадат по телевизията. Както си гадене. Страшно. Браво! Че! Фак, може да правиш седми да сгързи много нещо. Трябва да се заскрача. Тогава си най-сигурен най-мисли. По принцип така. Да. Браво, браво. Ей, бе. Е, тая начко. Да, е много трудно. Е, Карай така. тази по-малко, по-далече. Ма да, тук оттам като биех, понеже няма мрежи, неко не знам къде бием. Тук по-добре. Аут. Аут. Аз спам. Я е друг топ там. Аз трябва да купим от карта си да се пази. Recording a movie? Yep. Кони! Абе, казаха ви, че по-миналото седмица How was that? Beautiful performance? Powerful, not beautiful. Powerful. И като ги питах, що е за съдебната може да всички голове, да бил много скъп товар, че бил много тежък. Това няма въобще. Колко гола имате? Колко гола? Аз не знам. На тебе 2 гола сперахме и той е третия, нали? Да. Аз седим на него, седим и аз. Много добре. Аз седим. Ама дайте ми лаптоп. Да, другата е тази. Ама кой? Да, те. Това е много трудно за гол. Това трябва да е точно в ъгъла да влезне на мони и си корено. Кара една чиншива. Аре, на Семония. Браво. 4 гола, аз карай тай да издържим вече 3 пъти подред и става това. Ама не, ние трябва да ви биме. Да. Тук колко? 4? 4. Браво. Аз продай на... Помни като футболист. Те си походство, не? 4. Тази топка е балунка, бе, Роска. Да. Да. Аз ми даш не кажа. 4 гола, не? Да. 4 гола, Роска, стари. Аз по-гола чака. Леле. Стар. Мам шанс. Една него и сме готови. Дай малка врата, хвани му. Една. Опа, ей, пасни. Браво, много красиво на авто, браво.
Dvojica. Uzak. Ja sam Anja maj. Ma najminoza, nasto. Čekaj, još snimam posle. Tačno na YouTube ima da ostavim. Napravo. Ti spremio? No. Kako ti ovaj čas snio? Još snimam, još. Ništa ništa. A to ne možete vidjeti ovako, dok stavim na kompjuter. Okej. Treba zbaviti. Ja, ovo su četita, da? Uredi se na perske. Ja će ja zaviti, može? Samo blisko tako zaviješ. Može viš. A, već smo spremni. Čekaj. Ja prevrti moj, može ne može. To se krevenim to viš. A? Maće moj prevrti. Ne, nije li pati pati? Nema nije bi pati prvi. Poznik mene. Ja pozvam prvi. Nemo, ja sam njih snimala i vas isto. Kako sad? Ajde. Ajde. Dobro, što na tebe.